Трета вечер полицейска блокада на големите градове. Стотици полицаи отново излязоха да протестират. Реакцията на МВР е светкавично освобождаване на онези, които са подали рапорти за напускане във Фейсбук. Премиерът Борисов обяви пълната си подкрепа за министър Румяна Бъчварова. Следим на живо развитието на ситуацията в София и Пловдив. Първо към Орлов мост, който в този час отново е затворен. Десислава Георгиева там. Слушаме те, Деси. Добър вечер, колеги. Всъщност днес протестът е полупротест и Орлов мост е полублокиран, защото, както може да видите, движението е частично отворено. Броят на униформените, които протестират днес, е много по-малък в сравнение с предните дни и той прогресивно намалява. Днес от синдикатите заявиха, че голяма част от техните служители са били привиквани да дават обяснения и ще бъдат дисциплинарно наказани. Властта даде заден за някои от готвените промени за заплатите в МВР, но бунтът на униформените не стихна. Затова по заповед на вътрешния министър Румяна Бъчварова протестиращите в униформи ще бъдат наказани дисциплинарно. От някои областни дирекции на МВР дори поискаха от медиите кадри с участниците в протестите. Има заповед на министър Бъчварова, с която се изисква всички участници в нерегламентираните протести да бъдат привлечени към дисциплинарна отговорност. По неофициална информация, наказаните в София ще бъдат около 500, въпреки че за сега дисциплинарно производство се води само срещу един служител на жандармерията. В Пловдив 150 полицаи вече са подали заявления за напускане. Ще пробват варианти да ни сплашат по какъвто и да е начин. Дали чрез наказания, уволнения, съкращения, какво там си решат. По заповед на Румяна Бъчварова всички подали заявление за напускане до сряда сутрин ще бъдат освободени. Шаш и паника. Въпреки предупрежденията за наказания и за освобождаване от работа, полицаите са категорични. Мотивирани сме до последно да си устояваме нашите искания. Което е било до сега, да си остане. Появиха се и коментари, че протестите са организирани, за да се дестабилизира държавата. Протестите, според мен, са спонтанни. Според бившият МВР шеф, кучето е заровено другаде. Има нарушена комуникация. Между кого и кого? Между ръководството на Министерството и синдикатите на Министерството. По информация на Нова телевизия, диалог има. Главният секретар на МВР е събрал всички началници на служби и им е наредил да си стегнат редиците и да спрат протестиращите. В момента на Орлов мост има малко над 200 протестиращи. Въпреки това те са категорични, че утре протест и блокада на Орлов мост отново ще има. На 8 ноември неделя е насрочен големия протест, на който се очаква да дойдат полицаи от цялата страна. Деси, благодарим за информацията. Десислава Георгиева от Орлов мост.